Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще играем GTA 5 мини игри, нещо, което не сме правили от наистина доста дълго време на видео. Така че настанете се удобно, ударете лайк бутона и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам. Също така да ви напомня, че на 24 ноември имаме фен среща / събитие, на което ще може да се видите с мен и с още други готини ютубъри. За повече информация и билети ще намерите долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Аз и монстъра срещу компания. 6. Нямаш компания. 6. Май влезе по още един човек. Да, даже трима влязоха. Мале! А, някои хора са взели грешния парагон и усещам как ги шибам. Чакай, светиш ти, ще му направя малко парагончета. Бяло, брат, бяло! Питах се да спаса нашия. Въй, накосам! Аааа, двама умряха от техните. Как така нямаш толкова бяло, бе? Ей, това ще свърши много бързо. Ние ги изнесохме. Аз не убих никой, не знам вие какво направих. И аз никой не убих, ама... Това не ще видите, ще видите отзад. Чакай, техния, долу. Добре, браво, оп, добре, долу. Замик, монстър, пича ме бута, смисъл, реши да те изправя просто. След като така ще върху мене и без това. Леле, на ръба, стигнах да губих. Перфектно. Браво, и аз на косъм оцелях. Отивам да се бия с спортния парагон. Не, не, майната ти, Василе. Хе-хе. Ок, бе! Еми, съжалявам, искам да те изпраскам в него. Това ще е жълто. Не ми твърде удобно. Не позна. Добре, нашия ме блъсна и чрез мен го уби. Невероятно, браво. Не! За малко да се самоубия, аз не знам как убих наш. Наистина. Да, точно с бустера сяк да се самоубия. Колата ми пуши, между другото. Зелено. Замина аз тоя. Аз не мога се бия, не ме. Замина. GG. Първи рунд перфектен. Добре, аз няма да се опитвам да те спасявам. Ама, не се. То проблема е, че един и същ идва за мене всеки път, брат. Еми, турмози. Олигофрен, какво да кажа? Тримата са за тебе, същите трима. Да, абсолютно същите трима. Много забавно, брат. Ай, умря. Убивам го! Аре, умри и ти! Е, как ми го взе обаче... Е, разбира се. Чурколинка. Праза в стената. Василе, абе, това не си ти. Жълто, мале, това е много голямо. Мале, едва стига. Бъм, какво? Аз бях на жълтото! Бях на жълтото! Напълно на жълтото! И зеленото ме блъсна някак си. Какво беше това, бе? Платформата се... Си бях. Абе, ти лут ли си, бе? Няма игра от тази тива. Оп, той дали не го пребах? Да. Замина, 3 кила. Малумна работа. Ей, нашия взе буста. Добре, 6 на 2. Ей, сега ги ядем. Няма какво да стане, брат. Бяло. Те няма да оцелят бяло. А, what? Нашите какво направиха, бе? Леле, от... Много... На малко... Почти ни изравниха. Аз трябва да убия BMW 100, защото е лесна плячка. Ее, топа отиде на другото. Ще видиш, ще умре от това, че... Да, той стигна по-късно от мене, когато аз си стигнах на моята платформа, ама той оцеля. На майната ти, Видях как оцеля мъж другото. Сега ще се падне кафяво, само гледай. Като идват по-редките цветове, шанс ти ме... Просто спри да се опиташ. Да... Може ли някой да подгони се ти, BBD? Просто го уби. Чакай, искам буст. Е, буст е тук, какво взе? Слапър! Слапър! Заминахме. Еми, трябва да го бейтнеш. Трябва да стоиш задължително за него винаги. Няма съм, убих се за него. Перфект, той се слапна, видя ли го? Айде! GG! Продължаваме с следващия рунд на Каладаш, където вече сме пълни. И сега ще боли. Пълни какво? Пълни джушки с ориз. Но яде мис. Аз оня ден ядох. Първо бягам от господата таргетари. И аз така. И... Светишки види, падни! Падни, светишки види! Той не знаеше къде иска да отиде. Да, видях, куче се беше ушашавил. Опа, благо! Не е време за револтерите. Началото револтерите не трябва да се бият. Да.
Оха, той падна сам. Какво беше това? Той не мога да направо. Аз трябва да го гоня, да го бутам, той си се хвърли сам човека. Еми, притеснил се, видял е монстъра до него и... Пулза ускорен! Убих револтър, убих още един. Тук, лад... Къв е то призрак, бе, брат? Какво взе? Слапар... исках глас! Брат, извинявай много, човек, смисъл. Пърпал. Пъкъпна. Този револтър, какво ми е застанал така да лети? Ех, не успях да го убия. Не знам, бъгнал е. Да, не го пипай, него да не се бъдеш. Ооо, колко по-маневрен съм обаче от останалите с тая кола. Розовичко. Те са теле, те... Някой не умря, май. Не, никой не умрял. Добре, чакам буст. Аз ще гоня BMW-то. Аре бе, брат, а те се скупчиха с там въгъл, внимавай. Ври ги фъгъл, ги дръж там. Ай да бе, аз ще се жертвам, ти нормален ли си? Оранжево. Айде, брат. Давай, Тонка, браво, Тони Майстора! Мъчкай ги, бе! Така, добре дошли на купчето, където монстъра... Защо пак аз? Ще умре си, но първи. Не, никога. Не ми се е случило никога. Невъзможно е. Три. Колко? Две. Едно. Да бъде смърт. Бам! Този брат, е мой. Трябваше да взема Тореро. Айде, Божидаре, Божидаре! Няма Божидарка вече. Мале, нещо бъгна много яко. За, ти където ме уручаса... Ще ми даде ли кил, бе? Брат, аз убих един, що не ми даде кил? Направи си, за да ти го даде, бе, Василе. Ми, направих си го, ама нещо не го даде. Брат, аз вече не знам кой се бутам, просто където се чукне там. Където се чукне, не... Не? Мисля, че прецаках синя, Антон като обаче май ще успее да спре. Оп, изкачам. Е, защо за мене не за Антон, бе, братле? О, чай, това е жълт! Монстър, какво направи, бе? Аз го шибна. И аз щях да го шибна, не се притеснявай. Бях му се засилил. Викаме, бати сладура. Когато забравиш, че има отбори. Да. Ама иначе не ни харесва като е без отбори пък. Дам. Дай уби той, уби го той по таване. Уби го. Помощ! Идвам при теб. Чакай, нагоре. Уби го той, пази се. Леле, избомбиха ме. Изчомби. Моля ти се не. Ще успеем да кажеш, ще успеем да кажеш. Да, само някой да не се засили към мене. Дай, бой! Димавай, че зоната започва. Да, уби го. Е тоя. Мале, то. Мали синя, къде излетя? Добре. За теб има Тореро. Да, знам. Той е потъван, оставете го да гние. Е, топа се върти, бе, брат. Да, дръж го така, дръж го. Чакай, мятам. Внимавай, идват! Добре, друг умря споко. Мале, то как се обърна, как ме удари отзад. Да. Е, това ме кеви в циклоните. Че имат хубава задница. Добре, то го, мисля, че го прецаках. Леле, то как се опита сам. Той ми е далеч. Идвам към тебе. Помощ, тука, идвам. Мисъл, по таван съм. Да, Бояне по таван. Бояне, обичаш да си по таван, май. Излитам. Завъртях, ние сме много споко. Бояне, това е прекали, човек. Май прекали. Помагам на нашия. Обърнах го, браво. Топ. Къде ми е кила, бе, брат? Боян се самоубием, аз го докоснах по себе. Е, и аз така докоснах. Един, ама не умря. Интересно. Какъв ще имам? Той е Осирис, не знам къде е тръгнал, ама след малко като успея да зацепя някъде. Да, ние сме 4 в 1. И брат, те вишки коли са. Марто е обърнат. Да, обърнат. Остави го да умре. Някой го обърна. Чакай, ето. Не бе мой, не се. Оп. Така, лети. Аз ще си харесам един да го тараш. Ей той, аз го обърнах. Вънка, как ще ми вземеш кила сега? Мизерник! Много ясно. Аз го обърнах. А, ние спечелихме. Гъга. Ой, дебе! Но сме добри просто. Таме двамата. Две. Едно. И колата ми е по таван. Супер. Леле, какво си причини сам? Какво прекрасно начало. Не, искам да бреш. Аз виждам един, който мога да... Мога така, да така. Ударен. Втори рунд не се качва. Ахахахаха. Монстъра замина. Аз вече убих един.
Жълтите вече са... А, не, зелените са с един човек. Викам жълтите. Оп, по таван. Ей, не успях да го задържа да падне. Електричка, електричка. Червените се блъскат един друг. Погледни просто какви коли имат червените, нямат нищо хубаво. Не ме интересува. Банши, брат. Баншито не може на магистралата да тръгне, па го е взел тук да го катери. Невероятно. Олеле! Банши с бичто не никво за един, никво да тръгне, нищо не му прави. Чакай, че аз се чувствам като в манджа, брат. Не знам ти как се чувстваш, ама просто... Знаеш ли как ме тарашат? Виждам аз с пътетин тези. Е, сини, оп, то си съм уби за мене. Ха-ха! Банши е потъва, но ти ме губи. Оцеля. Чакай! Този не спира да ме шиба. Те сините наистина са си те харесали нещо. Да. Аз сега ще ги учукам тях, те какво си мислят. Абе, като гледам, ти си този дед бива учукан. Да, защото нашите не ме защитават. Червения замина. А така. Малко спокойствие. Е, той е преди го убих, между другото. Наш, давай. Айде, убивай го, убивай го. Е, виж го, че идва зад мене, брат, как да го убия? Е, ти като го спреш, ти като го удариш, ти ще се спреш от удара. Той ще спръчи, после ще знае се. Аз се някой не лагне, но пак. Аз мисля, че сините... Помогни на своя, защото тоя пич е толкова тежко обърнат, не мога да се изправи. Милия, милия. Е, тоя преди го убих. И не ми даре кила. Колата му е коварна, мога да направи. Да, знам. Тук всяка една кола е коварна. Не, 911-та нищо не е. Абе, ако пропадне под мапа случайно, лекичко... Е, това не е от колата. Е, така де, затова ти казвам, то не е от колата. То ще го убия. Абе, бе, брат! Няма то, купчето ме дърпа. А! Не бе, не го обръщай! Не, той го хвана хубаво. А просто си го влачи със себе си сега. Да си го влачи. А, влязох, е, за това ти говоря. Виж как влезе... Това не ми се е случвало. Винаги ми се случва на мене. Всеки с проблемите си. Пича направо ми влиза в колата, вътре в купето и се катери върху нея. Гене, бе! Само сини! Еми, те са с най-много хора. Ей, сега ще ги намалим. Аре, бе, няма ли някой да се обърне, бе, брат? Аз играя Survival. Червени на сини. Червени на сини оставате. Това се трябва да изкараш усили са възможно най-скоро. Опитвам се да изкарам всичко живо, че нашите загинаха. Ами съм... да, загуби. Няма да загубя. Чакай, този един умря техния. Не, ще успе да скочим. Оп. Брат, те си живеят, те никой, вама. Никой тях не умира. Да, знам. GG, приятел. Аз и Вяра! Срещу четирима! Кулачор кик! Те ще избят едни други, бе. Вярчето, ай, Вяра умря. Ей, той съм убил, бачи, 3 в 1 съм. Айде, не с кафе. А не, 2 в 1 съм. Къде, как умря единия? Не знам. Нямам представа. Всичко или нищо. Това се, ако играеш така, няма... Не, те се самоубиха, те се блъсаха и единия падна. Не, те се убиха, брат, едни други. Аре, пъти, бе! Отиви, бе, пъти, бе! Давай, фуса силка! Ааа! Какво? Какво? Купчето го спаси, брат! Го превъртя на тебе, човек! Какъв е шанса, бе, брат? Играта ти каза, тетина няма победа за теб. Брат! Ей, за такива глупости ти говоря! Кара фриклоунер и аутлоу и броулерс. Така... Добрите. Така ме. Бомби! С офроуд коли. Бавни, брат, бавни! Гледай го, той едва ме набира! Как бавни, бе? Какво си взел ти, че да е бавно? Фриклоунер. Аз съм с фриклаунер, също е доста бърз. Не знам, едва върви. Не! Айде! Таргетър, господин, уби монстъра. Брат, за какво ме буташ, ницме бомби ли книжко, аз си седях, просто и той дойде и ми изнесе с 300. Докато си седях. Еми, олигофренякис ще яде банякис скоро. Бати простотията! Малумна работа, тапачка. Само за да се види как ме убива в клипа, невероятен бе, брат. Дори няма да се види по принципа, ама да. Какво да му кажа? Оп. Това няма да го спре.
Преминавам. Степенката се благодари малко в стената. Да, видях. То това може да ми попречи. Никога не спирай, когато има българи около тебе и си мислиш, че няма да се шиба тебе. Нали? Лаво, виж го, сега уби ме мене и сега те напада теб. А не, се застана си под маста, бе. Под моста, бе. За теб. Кой ще си хареса? Той няма да потегли с тая кола. Бум. Гъгъ. Оп. Са, 18 човека. 17. Той идва насам, скачат надолу. Тази мъничката е окей, може да прави рампа на по-високите. Обаче по-лесно може да бъде изнесена. Ау, да, май фрик, не, знаеш колко, никога не взема отново фрикторър. Толкова е голям. Като ме ударат просто фърча, стаса отлова може да си маневрирам около тях. Направих грешка. И аз покрай теб. Ти се... Няма да се спука гумите, не мисля, че може. Не казвам, че се спука гумите. Знаеш какво, ще си взема поправката. Че малко съм очукан. Той идва отгоре, другият идва от другата страна. Ако остана до топ 7, шансът ми се увеличава доста. Айде убийте един с една бомба няколко човека, бе. Е, не, те са трима долу. Гони фрикрове. Аз директно... Директно исках да го изнеса по принцип, ама не се получи. Има един зад мене. Не, предаде я. Ох, сърби ме кръка! Бум. О-о-о. Добре. А, благодаря! Топиш ме спаси. Твоя убиец ме спаси. Така, насам. Внимавай да не те спаси. Да. Някой умря. Бомба. Е, не ме пипна, бе! О, е там виждам един дебел. Бащение. За мен, благодаря ти. Внимавай, че е много бърз. Не. Е, ако те удари, какво? Погледай сега. Пича, не се ли усети, че точно това? Не, защо назад да кара? Пич, това беше толкова лесно за него. Не. Умряха всички до един. А, какво? Две бомби сме? Тази не знам защо се спълна с закъснение и това те прецака доста. Да. И че има една работа да свърши. Не, Василе, ти си! И той исках да му я предам, брат! Аз му я дарох, ама колата ми отскочи заради окачването. Да, фриклорър некога повече. Много е висок, много е тежък, много е нестабилен. Виж, умрях на финала поне. Аз умрях съвсем в началото. Преди който и да е друг, уникално. Беше ми забавно. Първият рунд беше най-забавният всички. Аз няма да стоя близо до каквото и да е място, което мога да падна от картата. И далеч от този също. Айде да видим сега какво ще стане. Малко се препсуваха в чата, така че ще го изчистим. Бе, запосто дойде, бе, брат! Аз се махам от него, той идва тука. Вика, малко се препсуваха в чата. Аз затова съм си го изключил. Нич не ми е. Не, изобщо не мога да се занимавам повече. Да пиша или да отговарям. Не, наистина да пускай с от мене. Оп. Бум. Бомба. Опа. Рано ми я даде. И те, тия шитавите коли, брат, за какво е? Има двама-трима, дето просто си обичат да си ме шибат и това си е. А, what? Как ми се не е? Той сам си я взе, брат. Назад! Леле, тука са 15 бомби, бе! Няма да имам бомби на клипа, няма да имам бомби на клипа! Те всички ме, брат! Знаеш как са ме заобразили, всички ме бутат, бе, брат! Как да играя? Сменя и с името всеки път, не знам. Ти ненормален ли си, бе? Ти знаеш как са ме хванали, аз съм мога игра от тях, бе! А, не, са супер кои ще си карам, трябва да мога да бягам, не мога така. Ще се сетиш. То е интересно с тия, защото е бавно и не знаеш какво ще стане, ама... Готино, гледай ги! Леле, какво стана тука, бе, брат, някаква манджа. 17 човека понамаляват. Така, е, сега ще се гърми. Бум, точно пред мен.
Времето ви изтича. Този отдолу и другия. Защо? Мисли ми нещо. Много ми е интересно. Наистина. Искам отговор от тебе. Защо никой не те преследва, докато не си с бомба, е така просто да те бута? Защо? Ти сега ме прокле. Не съм те проклел. Те така ми правят всеки рунд. Защо на мене ми го правят, на тебе не ти го правят? Не мога разбера. Оп, мис! Зави! После ми се оплаквате на много умираш клиповете ми. Ще умирам, като искате да умирам, ще умирам. Ето, ти да не мислиш, че хората, които гледат клиповете, играят. Ага, забелязал съм, че някои играят. Доста от тях също. Особено те рекоментират. Да, бе, да. Това пич се заклещи. Пустави го да умре. Да, той ще гръмне по принцип, ако не може да движи. Аре, защо не гръмва? По принцип така работи. Бум. Няма бомба за мен. Дано и няма. Вярче, беги. Беги, Вярче. Пак останахме малко хора. Сега ще стане трудно. Обръщай, обръщай. Надолу. Много ти е трудно. Никой не те тараше нарочно. Много трудно. Този се заклещи. Защо слезе долу? Този пуши, защото не знаех, че той е тука. Е, как ни даде, бе? Е, лак. Много тежък лак е това. Той, между другото, ще гръне след един удар, така че давай. А, не! Можеш. Мога! Пак бомба! Така вече е... Само ние сме! Не бе! Са нашия тоа ще ме прецака. Аз бих те бутал нарочно, за да можеш да си го фанеш. Аз ще го убия. Ти ще паднеш от карта. Пак ли ме, брат? Пак ли? Тъпата кола поднесе, бе! Да. Не мога да повярвам, а трябваше той да бъде изнесен, аз го ударих и моята кола продължи, а не неговата. Проблема на фрикролера. Явно караката е по-добра. Явно. Не, аз го настигах и то доста стабилно, май заради буста. Сладури. Мале, как искам да си взема един бустер, ама ти ми го взе. Агро взех. Ти си вързал на помия, брат. Леле. Аз понеже знам какво ще стане сега. Няма накъде, не мога повече. Ще изям всички до един. О, този мап е много трол обаче. Не, къде си се насочил? На къде си се насочил? Идвам към вас. А, добре. Братето, защо се опита да мине пред мене? Мислиш, че ще няма да го удара ли какво? А, да, тия малките наистина са по-трол. Това лефна... Да, не мога да наведеш достатъчно, няма депресия танка. Аз му разгубих колата. Оп. Оп, мъртъв. Тони! Айде, малки бак, чека! Да брат, скрим, аре бе! Големия ни пиал, брат. Той се реп... Дери го, къде кемпи? Бакле, ще му удари. Аре бе! Долу! Ааа, танка не успя да спре. Монстър е мъртъв си. Здрасти! Не съм мъртъв. Не съм мъртъв, ти казах, бе! Я пак! Ма не мога да взема буст! Бум, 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 бум! Няма никъде бустове. Да, аз ги ям. Нормално. Да, аз се опитах да, докато имах възможност да взема, ама ти точно тогава зави къде не трябваш. Ех бе! Антончо! Антончето няма да го убиеш. Алекс, че искам да убия. Те много ще оцелят обаче. Много трудно ще спечена. Те се научиха. Аз трябваше да си остана тук и да си дълго. Оп, добре. Прецаках го. Е, там са се насъбрали много сладури. Той е мъртъв. Мале, че му върза. Да. А ти ако го пуснеш, после ще ти е трудно да ги убиеш. А то с трактора го уби, той е лесен. Чакай малко. Долу. Забрави трактора. Не съм забравил, брат. What? Върти уръдие. Аре, легай! Нямам време. Е, там виждам повече хора, които са стакнали.
Дай ми агро. Агро. Какво получи? Агро. Е, сега умирате. Така. Ако не ти беше дал агро тука, майко. Да, мале, това се прецака. Не бе, защо се разделихте, бе? Направиха нормалното решение, което да, има. Ми кажа, че ще остане факъни на трактор до края. Не, трактора ще го изнасиля. То съм уби. То си каза, не, то защо видя тук иска да ти дадат победата ли? Ей, не ги ле срам. Ще уби трактор. 10 секунди. За десерт. Не, няма да мога да го догоня. Не, можеш да го догониш, как няма да може. Убивам го. Хайде, джиджи, в последната секунда. Мъртви всички, долу. Така, време е малко да убиваме колички. Време да играем веселата ферма. Я, мале, това от кога не съм го играл. Баща ти още ли го цъка? Да, той няма да спре. Той мисля, че вече топ 20 в България или в света, може би дори. Чакай ми, то не е ли българска игра, what do you mean? Не, той на английски е My Free Farm. Просто на български е веселата ферма. Превода не е точно от английски. Не знаех, че има на английски. Ей, живота на един софиянец, мечтая си за ферма. Вижте, минаха вече над 10 години, той играе по-дълго, отколкото аз играе лот. Поне няма ли някакви привилегии за това, че е толкова напред? И аз си нямам какви привилегии, има мислиш ли, че го питам за играта. Следно ме интересува веселата ферма. Айде да започнат убийствата. Първи, втори. Бе, брат, ти будраш, те не умират. Е, да. Скандално. Трети! Се опитам да направя повече от 10 убийства. Братле, го пряхте! Благодаря, че умря най-накрая. Мале, мале, аз какво ги правя? Как ги чаластря? Добре, е, хубаво е да чаластриш. Вой. Те трябва да се оголемят малко според мене. Ай, чай, че... Трябва да им сменят колите на джумбъгите или нещо такова. Да, гей, те се прецакват един друг. Бум! Мале, мале, то така то се съм убил да мапа. Ние ги изядохме! Оставам ли го този, аз ще гоня другите, по-интересни са ми те. Гони. Тони! Господин Лилав. Тони, майстора ли гонеше? Да, маневрен, аз съм по-маневрен. Аз скочих върху него. А благо! Братлето, будраш маги! А това е магито. Еми съжалявам. Маги, случва се. Не мога да се жива сам. Хубавка направя. Стиви, съжалявам. Брат, аз ги изнесох. Мисля, че вече съм минал. Мисля, че вече съм минал 10. Не бе, взеха ми го. Аз отивам за кожения цвят. А това е шкибиди. То са два кожени. Еми, шкибиди. Да видиш дали е приятно. Демонстрация, не е приятно. Оп, айде, джиджи, аз го пресрещах последния. Гледай сега колко имам аз, гледай. Я. 10. Е, не съм ги минал. Ти си 9. И останалите... Айде, са се почесвали. Хубаво е да се чешат. Така. Айде още 10. Ти долу ли седиш, защото аз обикалям горе да ги... Не, аз обикалям горе, навсякъде съм. С тия коли по-добре съм навсякъде. Да. Не бе! Който бягаш ще те се нуждаят от бур. Разкарай се бе, луд! Той е мой! Махай се! Майната ти осива. На тебе майната ти. Ето къде има един. Охо, здрасти! Здравствуй! Сладоракис! А, още един долу, още един долу. Опс! Братле, по-добре лехни преди да те ударя. Ахаха, представяш ли си? Ще да рейдж квитна. А, още един долу. Брат, защо са толкова много хората долу? Не знам, аз затова по принцип обичам да стоя долу. Опа! А! Един! Не, колата ми не спря! Добре, изчумбил съм го. Този път ще направя да не би да фъкъп, по-малко. Да. Две съм убил до сега. Колички. Не, може всеки рунда да правиш ти най-мога. Пича си се описал отборник, какво да ти кажа. Аре, пади! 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 Добре, ще ки били. Мале, това го Мирчо. Невероятно. Маги! Ти си запозне. Маги, малки тайни! Мислих си, че не знае, че ще го видя. Охо... Братле, знаеш ли, че съм за теб? Борко! Ела тука! А, това е вярчето. Мале, аз само магита, вярчета... Е, аз убих магито. Тия се удариха. Е, предния рунда се убих. Предния може. Мале, мъртъв. Как мъртъв. Мъртъв. Зеленко. Аз пак убих доста. Ау, ау, ау. Ама натрупах ги. Трябваше ли да лагне, бе, брат?
аз го блъснах съвсем точно, той си лагна. Оп, мъртъв! Не! Как ми го взе? Не бе брат, чезвай. Последен, пак е мой. То жълтия сакът се метне, аз ще го взема. Е, те го взеха. Така, че, да видим. Викам него. Не е завил. Той се опита да се качи нагоре, сигурно, ама... Ей, 9 кила съм направил сега! С един по-малко. Total kills 16. Аз съм с 19, пъ! А, това не се сетих, че го има. Окей, супер. Аз ще я върчу да взем. Защо колите ни... такова цяко си стреляме напред? А, добре, не се. Внимавай, че за тази има това. Да бе, споко шеф е. Аха, споко шеф е. А, знаеш колко съм е споко? А, той е взел ETR. Че, не е взел нищо просто, като го е дал. Гледам се седя в къ... Брат, три различни цвята... Чакай, аз си бутам някакъв просто и не забелязвам. Три различни цвята идват да ме блъскат. Алексче... Алексче... Лево. Оп! Отивам към центъра да го изкарам. Един умря, защото тръгна да ме бута. Мале, как се измъкнах от... Брат, арест прива е човек. В началото не те бутах, защото знаех, че си ти просто си... Получи така. Ако ме подпрат още един път едни и същи шелефна, не се шукам. Това е малко. Гледай. Аре, умри. Абе, пича, разкарай се, бе. Бате, разкарай се. Ай. Не, наистина не мога повече. Има циклон ли, бе? Трябваше циклон да взема. Мале, как се разминах под рампата. Той си ме иска, той ме пука за друго, освен да ме убие, гей ги. Гледай ги. Да. Сега я ще умре обаче. Не, те ми убиха колата почти. И ме гони само мене. О! Вей как оцелях. А, умри сега. Карма, карма, падай ме. Падай ме да ти тъпо е. Смота на работа. Падна. Знам, че падна. Ай, сега и другия дет ме биеше. Нещо много те пляскат. Пич, ти си нямаш представа, те не ме оставят, бе. Мостър е само аз и ти сме от нашите, да знаеш. Не съм се очудил по никакъв начин, че е така. Брат, ама... Ще се насоча към центъра. Щях да свиря на магито, ама ще използвам буста по този начин. Ай, спри да се буташ, само да чупим колите, бе! Ех, бе, брат! Добре, червените саут, червените саут. Аз ти сме живи. Чакай да взема това пуста на бързо. Молят се, махай се! Не! Буста ме уби! Аз съм жив. Буста ме уби, брат! Не успях да спра! Но срещу синя. Давай, монстъре! Давай! Чакай, трябва да го путам. Браво, бе! Добре. Не има съжалявам. Бомби, ама има платформи. И аз щях да оцеля до края, обаче просто буста малко ме такова, колата не успя да спре. И така, до тук ще приключваме с този епизод, надявам се да ви е харесал. Щях да направя изключително много победи, ако не бях кръг. Но случва се понякога, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, и до утре!